из българските затвори във времето на социализма, на така наречения Тодор Живковски социализъм. После затвора ние, македонците, мислихме, кога дойде управлението в 89-та година в България, на минатия век, ние мислихме, македонците, и за нас дойде демократията, дека в България ки признаят македонско малцинство. Но горчиво сме се лагали. Ние искахме да дойде, да се врати времето, кога в Пиринския дел на Македония се изучуваше македонски език в училищата. Имаше македонски театър в Благоевград, книжарници македонски. Но след това остана една празна химера и ние в началото на 90-та година вече македонците в Пиринския отдел на Македония, които бехме лежали по затвори, бехме направили няколко организации македонски. В Микрово беше формирано македонска организация Илинден. И аз и Йордан Костадинов бехме в македонците лежали по затворите на България, отделна секция. Имаше една друго по поречието на река Струма организирани и на 14 април 90-та година в дома на Вихрин Запрев в Сандански се събрахме 36 организатори на разните движения, македонски организации, и решихме да направим една обща организация, която да защитава централно нашите, да изберем ръководство и така да кренат работите се по-организирано, за да докажем дека в България нас, македонците, не има. Особено в Пиринския отдел на Македония. Тука ли сте? Азър ли сте? Азър сме. Иде началника. Ай, добър ден. Здраво. Здравей, брате. И аз съм Страшко Милошевски. И аз знаеш сигурно кой съм. Знам кой, кажа ми тихо. Кажа ми тихо и драго ми е, що се видиме. И аз не помня да те знам, да ти кажа. Ти си бил от нашия край там. Па не сум од вашиот крај, меѓутоа од нашиот, сите сме од исти крај. От Македония. Сите сме од Македонија, тоа е, сите сме македонци. Аз па тук се чувствам много добре, се съм у сърцето на Македония. Апсолутно. Най-големото за мен македонче овде. Во домот на еден голем македонец и патриот. Да. Ете, тоа е. И се гордеам што го имам за другари, пријател и колега и соработник и така да... Јас съм се радувам. Многу ми значи. Кон Србија, кон Грција, тој за себе може да каже дека е добар бугарин, добар србин, добар грк, добар албанец, но не и добар македонец. Да, слушај. Ке тргне и српската, ке тргне и грчката, а ке тргнат и арнаутските бегови да касаат од животно дело на Македонија. До кога, браќа? До кога делби? До кога вражби? До кога ВМРО такво, ВМРО онакво? До кога социјалисти, антихристи, сарафисти и делцевисти? До кога? До кога, браќе, ще не дела? За не остана? За не остана? За не остана уште за делење? Прашувам. Why? Pourquoi? Защо? Warum? Перке? Zašto? Why? Почему? Почему? Браво.
Тоа сум јас толе. И у Бугарија тоа. Дека одам тоа па тоа. Ето, тоа е. Супер. Ај се ведите. Nelesme nije preka... Супер. Ето, што да ти кажам, братче? Мојата почит. И мојата кон тебе. За Љупчо Преска, ја кога спомнав у тоа време, меѓутоа, таа еуфорија, таа, да речеме, желба за самостојна Македонија не водеше. Младо момче, лидер, поведе народ 200.000, народ поведе човеко на 24 години. Љупчо. Да, А така што е. направи после? Тоа е после друга работа. Друга е. Не, тоа после ја не сум одговорен за таа работа. Аз не говоря. Да. Тој плю на себе си. Да, а јас останав доследен на идеите начални на ВМРО ДПМН до ден денешен. Да. Но А кој е плюнал, ќе биде плюнат. јас тогаш на двајцата, на Драган Богдански и Љупчо викам, ако и вашето ВМРО е како бугарското ВМРО СМД, Така. и вас да ве нема. И вас да ве нема. Јавно во очите им кажа. Не може, викам, какво е ВМРО да оди да подпише со Иван Костов дека не се интересира за луѓе кои не се граѓани на Република Македонија. Ние македонците отпирено може ли да сме граѓани? Така се откажа, тогаш се откажа од македонците во другите држави. И што? Това ли? Се откажа од знамето. И аз за това им викам, и вас да ве нема, ако сте като онова време. Нас живота ни отиде по бугарските затвори, по лагери, по канцлагери, бој, се во името на една велика идеја, за која загина толкова много прекрасни. Точно така. Точно така. Един остана в Шпанија. Ние двајцата, јас се од Долни Дъбни, Гоце Терзиев се казваше, се вратихме, одехме за Германија, не дават работа, викам, ки си бегам. Викам, додек не вратите, не искам јадене штрайкуваме. Това не е Германија ли е тука? Знаете ви, тука ќе јадете къде си е балон. И што да правиме, и аз викам, дајте да се вратиме. И добре, и документи подготвиме, там 10-12 дена и се вратиме за нова година, си дојдохме во Бугарија. Оти ке минам преку Македонија, самиот Бог, так печат на Македонија. За благодата Божја дадена на црквите македонски, дадена на црквите македонски, македонски, македонец, Македонија, поими идентитет запишан од самиот Бог, Отец во живото слово. Слава ти, Татко Небесен, што си ги возлюбил македонците. Сингартийски попу, нали, ги, така, бехме за това село на Сарафов, нали, и там много добри момчета, председателчето много остана, винаги идваше на такива съвещания, да правим на ръководителите, нали. И луѓето ме много сака. Аз естествено се държих. У мен нема скрито покрито. Ги саках момчетата, ги уважав. Исках сите да си кажат мнението по тој или оне въпрос, нали? А после
кога ме сменя Безев и Иван, особено Безев, вика, ако правихме съвещание, вика, ти нещо не участваше така. Се Йордан, говори се Йордан. Йордан е нахален. Аз съм демократ. Аз искам сите да си кажат, не моето мнение, само аз да сборам. И така, се оправдува дека защо са гласали за Йордан, мен да ме избъркат. Викам, на мен не е важно кой е ръководител. Аз викам, стига да оде делото напред, нашето македонско дело. Това е, Македония е много голямо нещо. Не всеки може да фане, да каже, дека ето аз това направих. Много нещо е написано за Македония и още ки се пише. Толкова книги, от древността до сега, от цел свет не знам на друга държава да е пишено повече, како за Македония. И така, един демократ, ако иска да е добър с луѓето со кои зборува, работи, треба да сите да го уважават и он да ги уважава. Уважаваш ли, ки намериш отзвук, исти отзвук, нели? Мантаравиш ли такива неща, народа не е глуп. Виждат кој е добър во душа, во сърце, дека знае как да се отнася со луѓето. Така си останах на своя пост. Доста години ме критикува, не си активен, от 2000 до 2006, когато вече създадох ОМО демократическо, след това ОМО и Илинден Пирин. Приехме да правим ОМО и Илинден, от луѓето ние от ОМО и Илинден не може да се откажем, това ни е началото, но да се разликуваме от Йордановата там 10 души, що се мотат, ОМО и Илинден Пирин, партия за икономическо развитие и интеграция на населението. Това е съкратено Пирин. ОМО и Илинден Пирин. И прифатихме това и се регистрирахме. Регистрирахме се в София, съдът не регистрира. Ама тия Каракачанов, другите видеха дека само за 3 месеца ние избрахме в 3 села кметове наши от македонците. Во двајца съветници во Разлог и во Гоце Делчев. Во съветите. И тия викат, не е лесна тази работа. И веднага каракачановци и комунистите дават до Конституционния съд на България 51 подписа на депутати, да може нас да не скрътне. И така стана. И ние се жалихме в Страсбург, осудихме ги, исто викат, додек сме ние, нема ОМО или да нема се регистрира. И така, не може. Та е най-големата националистическа държава в България. По-големи националисти от гръците. И аз кажах дека най-тежко гръците оспорват античния характер на днешните македонци, нали? А българин вика, ти не си македонец, ти си българин. И що? Кой е по-лош? Оня признава, дето македонци не са гърци, нали? А той вика, не сте македони, вие сте българи. И няма. Народа, нашия македонски народ и овде, и в Гръция, и в Албания, и кај Пирино, треба сите свестни да сме дека Македонија е била, и ки биде, ако ние знаеме свестно да го браним нашето дело. Делото на Гоце, на Даме, на Јане, на сите оние кои своите млади животи ги положила пред олтара на нашата света майка Македонија. Во Мелник и после тържеството Йордан отделно правеше горе. На гробо ние сме на паметнико.
Љубиша Георгиевски одеше со Јордан Костадинов. Се сеќаваш на тој настан? Кој беше амбасадор? Аз тогава, как да ти кажа, аз съм винаги одел, ама аз не бех председател, кога идваше Любчо Георгиевски. Това да Любиша Георгиевски. Не беше председател, не го знаеш кој настан. Но, как да ти кажа, много Йордан най-коварната роля изигра за разпада на нашето ентусиазма. Знаеш, кога бях председател, ето, ти казвам, в село Микрево направиха младежка организация, гемеджиите. Колко бяха? 6-7 млади момчета. Там кажа, ние сме гемеджиите. И оне Коцето Златинов беше много фина момче, насекъде. Не го сакаше Йордан да го види. И брат му Любчо, един Костадин, друг, сите държа за мене. Не го сака Йордан. И направя специална контактна група нашите от Гоце Делчев, да може да се обединяват со Йордан, да не оте луѓето викат, вие се разкапавате, то не иска да ето. А той се услови, постава, аса уж седне и си продължава ти. Ако се обединиме и направиме конгрес, да Йордан никой няма да го избере. Никой няма да гласа за него. Той ќе отпадне. Аса седна чета от 10 на 20 човека върти около него. Кога прави собер на заянието, се бара от Прилеп. Там са автобуси идват да му правят компания, нали? Дека има луѓе со него и така. Той е ситно човече. Той разби нашето свето дело. Жалко. За мен е ясно. Даже и ти виде тогава, кога правеше, никой, може би 15 години с него не се бех харакувал, ама така от светска срама пред вас да не се излагам, викам, стиснах му ръката, но той не е заслужавал моята почет. Не. Не го сакат луѓето. И това, дето кажах, дето е избил зъба на това момче, като ми разкажа. Па той има напишено и аз го снимах неколко път, даже и на Барберовски съм му дал към книгата да го прикача. Да видят луѓето, що е направил. Той е побойник за мен. Може ли такъв активен член, ти кажал, Йордане, не сакаме с тебе да работим, да води такъв юмор да му ударите зъб. Паднал зъба там, луѓето и гледат. 15-20 човека са били. Аз ако съм бил, ако не го стоварих, аз там не може да гледам такава гледка, да бият невидно, толкова будно момче, толкова инициативно за делото, всекъде. Он вика три чифта подметки и стърка, додека те сменя тебе. Бе. Одеше по Гоце Делчевско, по другите се да говори, да може тебе да те манат. Все против тебе говориш. Па се знае штета што го прифаќаат овде во Прилеп. Јас им зборував, човеков не е проверен, не е сигурен. Тврдоглави се прилепчани. Добре, фрля се ми. Как може декларация чете да се изтеглят бугарски окупаторски войски, сите партии в Пиринска Македония да се именуват македонски или да се разтурат. Черквите в Пиринска Македония да минат под юрисдикция на Македонска православна църква. Ето, сете тия неща, България по вестници, по списания, ето, вижте ги какви са тия идиоти, това са националисти, това, онова, работят против безбедността на България. За една минута, един час, един ден не му е отземен пасош. Що говори ово? Вика, крилото на Стоян Георгиев, умерното крило на Стоян Георгиев и тия Йордан, тия, как ги вика, националисти, разни такива, те знаеха аз кой съм и кой ме поддържава мене. Вика, умерното крило на Стоян Георгиев. А то да не му вземат пасош. Моя 15 месеца
Нема, вика, ти ки гледаш Македонија само на карта. А Јордан на Москва оде со Иван Сингартијски попол, един имаше Сухаров од Петрич. Сухаров наприја второ околийско за да го изгласат Јордан. Тоа Сухаров, Ромеев и един имаше од Белац Тополник тројца, и двама, един нормален имаше Ангелак го вика, а един друг. 5 души наприја цело околийско раководство. А околу 150 души имахме од Петрич, од сите села, Подгорското, Тодор Биков на цело Подгоре, за ограждено Чаев одговараше и Петричко отделно, сите бехме Петричко околийско раководство. Тој искаше да исклучи един од најактивните членове на зет беше на моја брат Јачков. Многу момче и Чичо, оте не се съгласували да минат да правят второ околийско и иска да ги изключи. Другите откажа и он се отиде, избра се много околийско, от беше председател на околийското. И са таа 5 души, например, много околийско, за да го се изгласи Јордан да го приемат за председател. Викам, Пово и жена ми вика, Пово, вика, стига се идваш с изкупнало око тук, се нервираш от тия идиоти. Аз викам, Маре, луѓето мен ме сакат, дека да ида, знаат, аз съм спал, колко куки съм спал, толкова уважуване. Таа вечер у баня викат, Андреја вика, Тодоре, ти с нощи беше при тебе, сега дойде. После, друг път като ида, друга се обикалям, нали? Станков вика, при мен ки дойш таа вечер. Ой, дето, се искат таа вечер там, друга вечер, друга. Това са 15 месеци, това никой не го е направил. Никой. Македонија, това, че може би прекратия моите мъки, аз още ки работех. Още нямах. За Македонија всичко залагах. Даже мъжът на моята сестра, най-голема, най-старата сестра, батенаца ми викаше Стояне. Защо вика? И моят татко вика, била е комита, нали? Ама вика, виждаш ходиш, защо вика още одиш, вика се тровиш душата и хората. Викам, батнаце, Македонија е нещо свето, викам. И аз съм се посветил на тая идея. И жена, и деце, и се, и брат и сестра, всички сме земни. Денес не има, утре не нема. А Македонија от веки за веки остава. И това у книгата съм опишал, тая моята книга, Македонија на це. А от новата книга, сега ще излезе тая облава, у нея е опишено сето това, сите, що се минало от село до село, тая вечер от това село, от друго село, как ежбите с Јордан, всичко е опишено у нея. Ке виж каква интересна книга и за мъките на моето маре преди да умре. Значи, него го снимав и го прашав дедо Иван, викам, што човек е тој и Серафим, ми река, бе, он е добар, ама е завлечен од Јордан. Така, именно. Така е, вистина е? Вистина, как? И им реков, и кога го видов таму доаѓа овој вториот човек што му е на Иван, на Јордан, Кирјанов, Божидар. И кога видов Божидар, викам, бе, луѓе, кај ме носите со овие шпиони овде? И пак исто ми викаше Божидар, ќе ти го земат материјалот на граница. И ја му викам, што ќе ми земат, бе, 2 бокса ќе направам инцидент таму. Инцидент, ќе се степам со цариниците, јас сум професор, викам, на факултет, ако ќе дојдат, викам, бугарите, исто им го реков, на Скомрахи, имавме ние една манифестација од Софија театар, ја ќе се качам на сцена и ќе направам скандал. Исто да му го кажа, било е пака се скле. Па што да ви кажам, викам. На кој кажеш? На Божидар Кирјанов. Исто ми викаше, ќе ти го земат материјалот. Како што и овој ми викаше, нели рече, ќе ви го земат материјалот. И него го снимав добар човек и тој се расплаче. Кој Борис? Борис, да. Расплаче се, ама у книгата чели? У книгата ми кажа дека не е добро, да. Не сум ја земал книгата, ја немам. Тој критикува, даже аз се четах и вика,
Стоян още от начало, кога се запознахме, се искаше на неговото настояване, на моето да било. Не, това не е истина. Той пише за него, како председател бил. Йордан се го подржувах, ама вика, накрая видях дека Йордан е много такава личност, натрапничева, не дава отчет, шо пари взимал, той беше направил връзки с чужбина, преко него и дава парите, а брат му беше благайник, не даваше отчет на никой. Аз, кога станах председател, вика, кажах така: Йордане, от сега натам искам да знаят шо пари идат, каде одат, шо искам да се подпишам сега. Йордан се противоставя, вика. Во тој филмот Божидар Кирјанов збореше против вас. Дека сте вие шпиони. И против Тодор Петров, и против... Јас го снимав тогаш. И си викам, ќе те пуштам ја те. И против Веле Алексовски, не знам дали го, од Велес. Активиста. И вака му викам, и си го направив ја филмот за Борис, што зборуваше за Македонија. Ова друго политика што зборува против вас, им реков на луѓето: овој човек не е сигурен, не слушаат, прилечани се тврдоглави и си тераат уште со Боже, го гледам, пак беше во Прилеп сега. А не е чудо бугарската опција во Македонија што е во партијеве, да го знаеш, они направија таму база, се прикажуваат комаченици, пари им треба, им даваат и финансиска помош, компјутери, демек, они се угнетени и така. Сега има едно момче. Аз почти сека вече од сега дома сам. Јала вика при мене, а он има керка на 38 години и с пампер си излагат. Не може ни на туалетна сама да иде. Толкова тешко измъчено семейство. Той други две керки имат свестни и завършил висше образование. Все са убави, добри. А това си го гледат и жена му и он. И са много намачи. Он вика, горе жена му и керка му, долу он сам е. Киде да запали некој път, жена му виде какъв се шосте, нали? И вечер одам кафе да пине. Аз от мен си карам кафе там по 10-20 пачина, шекер им карах да има. Кидал керкаме и там откарам. Сестрамите там купувам да караме. Разбирам, не сакаме да бъде като некој просек, нали? Като и да. Я дал съм нещо. Яке откара портокалчите, лимончите и това Андрея се казва, Тарнаджиев. Вика, ти ме притесняваше, все носиш. Вика, ти това ще го дам му сърце. Викам, не се секири за това. Та той разправяше така. Йордан давал по $5 на тия момчета от нашите шо идват да го подкрепят там. Да разбираш ли, да има луги. А не, не сме никога давали ни стотинка. Ако се сберем на ручек нещо общо, може да платим, нали, ръководството. Но да даваме на това, за да видим. Ето един път немахме пари. А аз имах от това, ти кажах, от това, що ми отзедал младостта, имах пари. И отивам на автогара, едни луги са си отишли, един рейс заминал, други няма пари, немат луги да си платят. По 30 лева да идат до мелники, да се врат, да ги врати. И аз от джебо имах 206 лева, викам ето на шофьора, лугите да ги откараш и вършиш. И тръгнаха хората. Винаги така съм. Щом съм имал, от мене се съм давал за делото, за Македония. От начало една песна така почва и сонът нещастник. И аз чувствам се нещастник, ето затвора. Откъснат съм от всичко на света. Сонищата носят ме в простора, отнасят ме далеч от дома. Пристигнал съм, немея в тишината. Ах, Боже! Ова го имавме снимано кај тебе. Ја кажуваш оваа песна, ја снимав. Много убава е. Да, ја снимавме. Се сеќавам, ја кажуваш. Много убава е. Ја има на снимката, ќе ја видиш, те има таму. Ја кажуваш.